Водата е протекла в помещенията на втория етаж на регионалната библиотека Стилиан Челингиров в Шумен. От теча са засегнати 4 зали. На оглед пристигнали от общината, оказало се, че течът е предизвикан от замръзнала тръба. Не тече през покрива и върху залите. Това така не тече. Водата не прониква така. Но сега се появи теч, който е вследствие на тръба, която е в покривното пространство и вследствие на обледяване, на замръзване. Тръбата се е отворила и водата, сега притопението на снеговете, изцяло се излива върху тавана и почва да прокапва в залите. Служителите на общинското предприятие по строителство са отстранили проблема за теча, но се налага да се вземат мерки за допълнително отопление на водостоците и така да не се стига до подобна ситуация, посочи заместник кметът Боян Тодоров. Частични ремонти по 20 квадратни метра от покрива са правени миналата година и от общинското предприятие, и от частна фирма. Според Боян Тодоров обаче допълнителни ремонти на покрива не са наложителни. Това е много скъп ремонт. Ако трябва изцяло да се подмени, значи тук трябва 200-300 хиляди лева. За сега смятаме, че е безсмислено те да се отделят. В началото на следващата седмица служители на общинското предприятие по строителство ще направят нов оглед на подпокривното пространство на библиотеката, за да се убедят, че няма нови течове.